Вие сте с ежедневния влог на кулинарно училище Емил Буш. Аз продължавам да съм Боби. Много ви благодаря, че гледате. Има едно единствено нещо, на което може да разчитате в България. И то е, че не може да разчитате на абсолютно нищо. Не може да разчитате на абсолютно нищо. На абсолютно нищо. Друго нещо, което мога да ви гарантирам, е, че законите на Мърфи работят абсолютно безотказно. Един от любимите ми е, че ако нещо може да се счупи, то задължително ще се счупи. И то в най-неподходящия момент. Днес, между другото, поправяме климатика в солената зала, която се развали преди няколко дни. За щастие, колегите от BNG много бързо успяха да реагират и днес проблема ще бъде решен. Аз междувременно виждам, че Бояна е пристигнала с опаковките и отивам да й помогна. Все още не сте се абонирали за нашия канал, може да го направите някъде там долу, като натиснете бутона абонирай се или subscribe, зависимост от това на какъв език ви е YouTube. Как ти иде? Фактура. Също така може да звънете върху камбанката, да натиснете на камбанката или да направите каквото трябва там с нея, за да получавате нотификации за новите видеа, които публикуваме.